Как да свалим корема за един месец? Това е въпрос, който мъчи много хора през началото на новата година. В това видео ще ви покажа лесен и бърз начин за сваляне на мазнините, който успешно използвах в работата с десетки клиенти, за да им помогна да свалят повече от 5 кг в рамките на 4 седмици на работата ми с тях. Това е така нареченият протеино съхраняващ модифициран фаст. Всички знаем, че дългите периоди на фастинг са много лесни за това да създадем един добър калориен дефицит, но проблемът при тях е, че те създават голям калориен дефицит без да запазват мускулната ни маса. Като трениращи обаче ние се стремим да запазим мускулната си маса, затова е най-добре да планираме тези дълги периоди на гладуване извън анаболните си прозорци. Като анаболен прозорец е времето, през което ние изграждаме мускулна маса след дадена тренировка. Като обикновено за начинаещи това е около 72 часа, като за по-напредналите той може да падне до по 24 часа. Как правим това? Вместо да гладуваме, използваме така наречените модифицирани фастове, които запазват оптималното количество протеин. Това е в период, в който ние запазваме обичайната честота на хранене, т.е. около 3 до 4 хранения на ден, но запазваме единствено протеина, като намаляме мазнините и въглехидратите до поносим минимум. Това е много успешен метод, който се използва, но проблемът при него е, че когато го използваме за по-дълго време, при хора, които са по-изчистени, загубата на мускулна маса дори в тези условия е неизбежна. Затова е хубаво да се използва за хора, които са с наднормено тегло, или ако се използва от хора, които просто искат да свалят няколко килограма, да не е в рамките на повече от 4 до 6 седмици. Добре изграденият PSMF не означава да живеете на протеинови шейкове, все пак не трябва да забравяме микроелементите и фибрите. Той обикновено включва и ястия, които се състоят от малка част от плодовете, които са по-ниско калорични, като малини, горски плодове и почти всички зеленчуци в комбинация с храни богати на протеин, като телешко, което е с нисък процент мазнини, пилешки гърди, свинско контрафиле, бяла риба и повечето обезмаслени млечни продукти. При правилно изграден PSMF не трябва да се чувствате като на един така тежък фаст, уморени, без енергия. Той по-скоро трябва да се усеща като свръхздравословна диета, отколкото като мъчение. По-конкретно, PSMF трябва да изглежда последния начин. Първият е оптимално приемане на количество протеин, което в рамките на едно хранене е от 0,4 до 0,6 грама протеин на хранене. А на дневна база, в зависимост от това колко процент подкожни мазнини имаме и колко сме напреднали, до около 1,6 и 2 грама на килограм телесно тегло на ден. А ако сте с така свръх наднормено тегло, моята препоръка е за всеки сантиметър височина да приемате по 1 грам протеин. Но това да се отнася за хора, които са с така над 60% подкожни мазнини. Така, второто нещо е да изчислим колко калории трябва да приемаме на ден. Който при протеино съхраняващият фаст е протеина, който имаме, изчислен на ден, на дневна база, по 8 до 10 пъти. Което за пример всъщност е при човек, който приема 150 грама протеин до около 1200 до 1500 калории. Което да, малко е, но все пак ние ще го правим само за месец, така че е напълно поносимо. Ако имаме добре подбрана храна с високо количество протеин, плодове и зеленчуци, която е, както съм споменал в други видеа, трябва да се стремим за 100 калории да имаме поне 100 грама обем на храната. И третото нещо, което по важност не е по-малко от другите, е приема на добро количество фибри, който при мъжете е около 38 грама, а при жените 25. Който отново при добре структурирана диета с повече зеленчуци е много лесно постижимо. По мое мнение, PSMF е най-добрият начин за бързо сваляне на килограми, но това, което трябва да запомните, е, че без промяна на навиците в дългосрочен план, интелигентно планиране и разбиране на храната и тренировките с тежести, няма да задържите резултатите си и няма да постигнете крайната цел за човек, който не иска да се състезава,
а именно добро здраве до живот. И ако искате да изберете лесния път, да усвоите тези умения, да спестите време и усилия в планиране и лутане в цялата дезинформация в интернет, имате нужда от някой, който да ви държи отговорен, запазете час за разговор с мен в уебсайта ми на georgimarinov.com /форма и с радост ще ви помогна да свалите килограмите, натрупани през празниците.